Напълно безсънно, азаран от много време, че емоции да натегнем, немам време да еденем. Колко ли щех да се поштура, ако Бог ден с мене. Квартала става най-хубав, когато слънце изгрее. Само тази година, що залези прекрасни. От Пловдивска област до Балкания Врачански. Даже час по-късно в тъмно светят окраски. И в града, и в селата, и в зони крайградски. Като месечината, що изгрева никой не зна. Събуждането избор между бедствие и надежда. Само егото е това, което главата навежда. Дай да дам от сърце, друг бунт ми не трябва. Да дирим перфектност е най-тежкият провал. Затова пускам този текст набързо и недоспал. Никой не е перфектен, но после ще бъркаме. Не дойде ми в повече от застоя да бързаме. Ако не е баланса, целият Балкан изчатка. Дирим да се открия, но не и да се оплаквам. Не щем да е потискане, но и нито депресия. Еуфория не е щастие, съжаление е агресия. Пролета е нестабилност, ма зимата я оплюхме. Света се видоизменя, не е време да се отпуснем и в кръстопът на България. За бъдещето е важно, само в днешни 24 всяко действие е локално.